Здравейте, сега правим първа част, ще има много части на вече, който ви дам миналото видео. Знаете, че ще... Не знам дали вече. Да, не знам дали е качено. В нейния канал е. В моя, да. Правим лъжички. Само не по интернет. Да. Това ще го снимам. Да. Отваряме тази кутия. Ще може тези, които вече ми казват какво правят, да ги покажа. Добре. Малко изкараш, да. Дай на мене. Ти такова, ти казвай кое какво е. Добре. Тези. Чакай да ги съберем ето тези. Много си заедно в момента през вас. Да. Какво са това? Тези, чакай. Няма значение да ги скарваме всичките, смисъл просто да се знаете. Прави сянка. Съжаляваме за грозната светлина. Просто Това също се брои ако нещо. тези. Не е малко по-тъмно. Ама това нали се броеше от тези? Не. От тези. Ще бъркал, май пак е нещо. Аз съм винаги не разбрала, няма значение. Тези, мисля, че бяха химикал. Не. Никакво бяха тя. Да, дъвка. Защото са най-много, тези са дъвка. Съжалявам за шума. Аз седя на някаква си топка от 5 години. Да, това е въпрос. Тези шаренките, мисля, че вече те са химикал, защото от тях имаме малко. Не са химикал. Какво са? Има това от Карина. Така и юзър нема, съжалявам. Няма да й кажа истинското име, защото всички ще почнете да я пишете. Така и юзър нема. Да, сега не сме казали къде е юзърнейма. Това е хубавото. Малко се изпуснах, съжалявам. Ако нещо от нея беше пратката, където в миналото видео разбира. Като цяло всичко тук тези... Да, не са всичките. Добре. Смичцата. Тук събирахме сърчица, понеже са много. Сърчицата. Мисля, че бяха такова. Показахме. Тези, какво бяха? Тези топчета бяха дъвки. Тези? Бяха... Май близалки. Не, това беше... Химикал? Не, другото не е Молив? Не, другото не е бъде. Абе, ние казахме ли какво са? Да. Ще ви после видео за визуално. Да, какво си да са? Тук. Тези сърчица са...